Трета част, без да искам нещо. Направих и таковах и нали изключих видеото. Там има сладко кученце. Добре. То като цяло вече никой не иска да... Вече е 7 часа. Ще има още 10 минути. Толкова им да... И накрая звъним на следващи номера и да. Този път няма да проверяваме номерата, защото след малко приятелите не си тръгват. Ние случайно се видяхме де. Малко историята звучи измислена, ама... не, виждам. Добре, сега ще звънеме на друга къща. Къде се смееш? Добре. Аз септина забравих тази топка. Добре, значи ти правиш този звук и тогава. Става ли? Добре, айде. Даде ни, че е зает този номер. Значи вече ще го проверяваме винаги, да. Добре, сега ще звъниме на някаква къща. Мисля, че звънахме. Ти ще бъдеш детето, пак да знаеш. Да направи звука? Не, после. Добре, айде. Сега и после затваряме, аз ще спра. Добре, той го направи звука. Сега пак звъниме, ти ще бъдеш детето. Има някаква жена с кученце. Добре. Ела тука. Малко духа. Надявам се нещо да ни направя. Ало, здравейте. Продавате къща за 60 000 евро, нали? Моля? Продавате къща за 60 000 евро. Имате грешка някаква. Как така, господине? Това па ми затвори. Те сигурно разбраха, че сме деца и... Не, сестра ми я няма. Ама да, баш той имаме грешка. Този път наистина ще проверяваме като звъни. Няма смисъл, той... Те ни разбират. Или ще спра на дете? Да. Добре, човека ни дигна. Аз не знам за какъв беше имота. Къща, да. Чакай, че паметта ми е 5 секунди. Къща, добре. Бели 8. Ето, звъниме. Чакай, на висок говорител. Те сигурно не чуват. Боже, колко съм умен. В кавички. Да, ето. Човека ни звъна. Буквално. Преди няколко секунди. В смисъл, преди да започнем. Брат, майтапиш ли се? Аз накрая ще трябва да звъна на страшни номера. Добре, значи просто като ни дигнат, ние говорим, защото иначе така, да. Ето, 35 000 евро в Терзийско ли там, какво е там, не го видях. Я да е едно. Спра на дете, нали? Да, аз така ще направя пръст. Кога да се правя? Да. Брат. Буквално звънахме на един номер в тези 3 минути. Ще се гръмна. Айде ще звъниме при Ванката. Меден Рудник. Добре, сега ще чакаме. Ало, здравейте. Видях, че продавате апартамент в Меден Рудник, зона А. Да. Колко струва? Колко струва, госпожо? Имаме 35 до 55 хиляди. Ама на кой точно, госпожо? Имаме на първия и на 8. На първия колко струва? 55. Колко? 55. А на 8-я? Имаме за 37 150. Мокни бе. Него. Бе, какво бе, няма да ти бърша газа, бе? Жената... Ма звънени някакъв номер, бе. Някакъв непознат, фак. Да, някакъв непознат ни е звънел. На 44... Не, аз го изтривам това. Дано да не е нещо лошо. Нещо бад. То остават 5 минути. Свършиха ми бомба. Добре, без това. Само, че се борят. Добре, сега ще звъня. Давайте вашето съобщение. Не. Тя ни подслушваш. Видях, че един апартамент у Гърция за 25 000 лева. Той е бунгало. И да, едностаен. Беше много яко. Сега ще звънем. Да. Явно тия хора, които си продават апартаментите в България, ги има и в Гърция имат. Но тук някакви се за 25 000 лева. Добре.
от 10 до 30 хиляди евро. Едностаен? Но ние май звъняхме на... Чакай, стой. Добре, намерихме много хубава къща. В Добрич. О, здравейте! Продавахте къща в Добрич, нали така? Моля? Продавахте къща в Добрич, нали така? Имам много имоти, аз съм агенция, кажете какво точно търсите. Ами, в Добрич някаква къща за 43 хиляди лева, май. Село Синоп, мисля, че беше. Сел? Мокни бе, дете. Мама и Как ми излагаш? Втория баща се Мокни бе! и мама пука. Човека как седи? И само подслушаш, само дано да не ни записват обажданията. Добре, Костелю, как ги записват? Не знам, видях, че на тия номера, къде сме звънели, са ни звъне един човек. Аз го изтрих. Ето, звъни ме на номера 1000. Добре, пише, че се обажда. Имам една много яка идея, където набираме някакви си номера, примерно с 088 и после ще видим с 10 цифри нещо там, рандом и да. Добре, сега някакъв... Ама то набира бе, what the fuck, от първия път. Брат, набира... Пак да направи също нещо. Не. Моля? Продавате имот и там пише, че продавате пицария, там дали има още пици? Какво? Продавате имот и там пише, че има пици. Мокни бе. Добре. Нали пише? Мокни бе, дете. Баща се паричката легло. Ама ние буквално от първи път го набрахме, мале. От телефона ми е 15%, леле. Нищо. Добре. Това не беше страшен номер. И да, сега ще видя телефона на сестра ми. И хора, знаете ли какво стана? Аз съм ти го казвал лятото, ти няма да ми верваш. Търсих в страшни номера и нали звъна. И там пише един номер и аз му звъня и викам: здрасти, как си? Той: здравейте. И нали му затварям и после след 2 месеца отивам в Монтана, понеже там имам баба и дядо и искаме да си запишеме номерата с братовчети. А това се оказва, че неговия номер съм го намерил в интернет. Буквално. Да, сега ще гледам кака Златка. И ми добре, просто ще звънеме на 6 шестици и нали казва, че това е било номерът на дявола. Колко е номер После на на дявола? 999. Защото и двата 3 са деветки на дявола. Да, ето. Добре, сега ще звънем на 999. Надо да звъним на 1000. Затваря ми. Ето, в смисъл. Чакай сега, така ще остава телефона. Тя сестра ми излезе с една нейна приятелка. Ето, 2 пъти съм звънял. Ето, автомобилно ми затваря. Добре, ще гледам някаква друга такова. Чакай. Да. То пише, че... What the fuck, сега приятел ми каза, че има Viber. Да, видях, че имаше иконка на Viber нещо. Да, айде на странни номера. То затова той е сима искал. Добре, значи следващия номер, който е 1 0 и 9 осмици, 888, така до 9. 1 0 и 9 осмици ли казах? 6, 7, 8, 9, като един номер, който може да се съществува, да са. То по принцип... номер е грешен или Да. непълен. Бе, той може по друг начин, бе. Дал ми го по Viber, смисъл? Да, и също с 99. Не знам. Сега ще търсим някакъв номер, който може да дигне. И да. Да, ще се обадим на някакъв психично болен. Ти може ли да ми казваш какво беше? Звънем номер, който уше, чакай, 12%, на психично болен мъж ли беше? Какво казаха? Да, нещо такова. Значи, Така, ето сега го набираме. Надявам се да ни набута нещо. Когато такъв номер не съществува. A subscriber with such Да. number does not exist. Не знам. Добре, просто пак ще си цъкаме рандом номера. 1, 2, 3, 4. Да, просто ако стане. Да, грешен. Тя път дано да стане. Добре, сега звъним на някакъв номер. Хайде де. Набира! Това ми беше стария номер буквално. Литърли. Не го казах точно. Бро, самия факт, че набира. Ще се включиме, когато дигне, ако дигне. Набрахме друг. Стара ми не дигна. Ако и то дигне. Так, звъни ни някакъв номер. Ало, здравейте.
Кажете. Ами звъняте ми, сега ми звънях по този номер. Какво да ви кажа? Как се казвате? Еми, какво? Как се казва? Ми звънехме. Аз откъде да знам, че си Тима? Преди малко звънехме на... Същата. Не. Преди малко звънехме на имоти, после на страшни номера. Аз откъде да ти помня номера? Добре, сега пак ще звънем на някакъв имот. Пак ще звъниме на имоти. Май звънехме на тая. Добре. Град Варна. Айде пак ще звъниме, че то няма какво друго да правиме. Не, български. Български, аз съм аутист. Ето, нали. Този звук много ме дразни. Малко се притеснявам, като го слушам, като го чуя, да е. Ти като го правиш, се притесняваш. Ма не, в смисъл се притеснявам от самия звук. Ма ние буквално, то нормално да ни дигат хората. Ние към 7:30 им звъните, да. Им звъниме. То вече трябва да си тръгваме. Те ни звъняха преди малко. Ако е в някакво... Я пак да звънеме на първото местоположение, в смисъл на първо град Ябланица. Няма обяви. Да, защото съм го задал на едностая. И то нормално, ние се чудиме, звъняхме на тия къщи, на тази звъняхме, на парцела звъняхме, ние на почти всичко сме звъняли. На тая 2,2 декара. То нормално, в смисъл, ние им звъниме към 7:30 някакви дечица тук. Те хората си имат работа. Ядат, тя вечеря, тя се къпат, тя... Аз вечерям от 12. Избраният номер е заед. Моля опит. Той пък го изключил, сигурно Нанка. Не, ми. Ако не, ама то утре е понеделник. 12. Как? От 7:30 вечеря тя. Не знам. Не мога да ти кажа, много ме яд. Самостоятелна сграда, айде на тия ще звънем. Но просто накрая ще звънем на някакъв страшен номер, къде да съществува, защото обещах на тая Мими. Пипи. Не бе. Да. Брат, стига бе, ще разрева. Тук като виждате, то изглежда много светло, но иначе е тъмно като цяло. Иначе животът е хубав, цветя и рози, пейчици, като за кърмене. Никой не кърми, те го съсипаха, ама да. Мали, ще да изсревил на... И мене също. Да, и трябваше вие да го правим наново. Смисъл, аз знам тия емоджита как първо да ги слагам и после да ги махам. В YouTube не знам. Нали знаеш, мале, 1,5 милиона сега. Толкова... Много ме яд, ама много. Добре, сега просто ще звъним на имоти, ако ни дигнат изнатваряме и да. Ние трябва да си тръгваме. Това е малко лошо. Ти трябва да си тръгваш. Да, аз. На тази къща май звънехме, ама ще извънеме пак и да. Какво? Некой изпрати Александър, Добре, няма да казвам името. Пишете ми, моля. Чакай. Не мога да говоря. Чакай. Да е удобно да говоря. Да, чакай, че си притеснихме, what the fuck. Ми звънехме на 2 номера. Сега ще звънеме просто на някакъв номер. В смисъл страшен. И да, ето както виждате започва да се стъмва. Ще го направя малко светличко. Не, така е по-добре, гледай. Добре, просто ще звънем на страшни номера и така приключвам поредицата. И после в коментарите малко кринджвам, нали? Можете просто да ми пишете, малко е банално. Можете просто да ми пишете каква да е следващата поредица, ама не примерно като и играта с асансьора, за тези, които не знаят. Там уж на 5-ти етаж ще се покаже някой, ако примерно го заговорите, можете да умрете и да ви... Тези, примерно, може да ви заведе в друга вселена, там няма да се чувствате добре и така. Да, сега ще търсим страшно номер. Майче ще звъниме в прокълнати номера в САЩ. Да. Никакъв звъни на прокълнати номера. И аз май така, ама тия са в Америка. Добре. И странното е, че то пишете ми по-късно сега, звънете ми по-късно, сега не мога да говоря. И това може би ще го направя на шортс. Не знам как се прави по принцип. И да. Още продължаваме да търсим един тъп номер. И накрая ще го направя на шортс, ако знам как. Приятел ще ми помогне и да. Дарихме номер, където уж ти пише честит рожден ден. Не бе, намерих клипче. Има някакъв клоун. Нещо. Не бе, дай 4-4, какво пишеше там?
червена стая, бинери, нещо. Имам 5% ужас. Добре, просто ще звънем на някакъв номер и ако не работи, не знам. Звънах на 9 осмици, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, на 9 девятки, че телефона ми е на 5% и да. Да, не бъжда такова и айде, чао и да.